Пичове, само преди да започнем с това видео да ви споделя нещо. Така, това видео обзето ще е за заминаването ми в Англия, някакви глупости, да, но както заминах си направих карта Revolut. Това видео не е спонсорирано от Revolut, обаче ако се регистрирате може да получите 20 кинта, като си вкарате пари в картата и аз също получавам кинти и затова го правя, така че е готин, готин начин да изкараме кинти взаимно. Да, използвам Revolut и наистина съм доволен и е много лесен начин за банкиране, поне тук мога лесно да се трансферирам нещата. И да, просто силно ви го препоръчвам. Ще оставя линк долу в описанието, ако искате да се регистрирате и да използвате Revolut. Да, образът е това. Отново казвам, не е спонсорирано тях, просто имат промоции в самата апликация и реших да поканя някакви хора. Ако случайно искате да се възползвате, ако искате безплатни кинти, да, просто натиснете линк долу в описанието, няма какво повече да кажа. Аре да продължавам. Окей. Какво е това? Малина? Току-що дойдохме, има карнавал в Не, Сърбитън, не, дори не знам какво е всъщност. Някаква изложба на ретро коли, мислиш? С ретро колите ли? Да. Аба, аз днеска просто мислих да направя видео как отиваме до българския магазин, а то се случиха толкова много интересни неща през това време. Аз съм обферм. Това ли ти е било българския? Да. Отиваме в Англия в български. Да, отиваме в Англия. О, то не си има нещо като карнавал. О, изглежда много готино. А ние днес буквално директно до Сърбитън само да си взема скейта, който си правят в България. X-Way скейт, именно който трябва да направя ревю. И да отидем до българския магазин, който е наблизо. Буквално това ни беше плана днес. И между другото, чуйте защо снимам с телефона, не с камерата. Сега ще видите защо. Така, в момента рендвам последното си видео всъщност в офиса на DesktopBG. А именно видеото за Andy Studio, също, което направих реакцията. Няма да спирам да работя с Andy Studio, няма да спирам да работя с DesktopBG. Ще продължим да работим, просто ще бъде по по-различен начин. Просто ще работим от разстояние. Нещата, които върших до сега в офиса, просто няма да ги върша, но ще върша други неща. Цялото видео в момента, между другото, го снимам с Покофона и знам, тук е много разхвърлено. Не искам да ви показвам тези продукти, защото са все още не са релиснати някои от тях, между другото. Но да, това е камерата, с която по принцип снимам, Sony 6400. В момента снимам с телефона си, между другото, с Покофона и мисля, че би трябвало да излиза окей картина, между другото. Наистина адски много ще ми липсва това място, защото благодарение на DesktopBG имах възможност адски много да се развия, не само като ютубър, не само като какво да, просто като човек имах възможност да се развия, имах възможност толкова много време да стоя тук и с кеф да идвам до тук, с кеф да идвам до офиса на DesktopBG и да върша работа всеки един ден, всеки ден в който съм идвал, защото не всеки ден бях на работа. Давай, идвам да ти връча камерата на тебе, понеже ти си новият човек, който май ще използва тази камера толкова много. Благодаря ти. Много ти благодаря. Какво ще кажеш, доволен ли си? От тебе ли? Да. А от камерата? Да. И сега отидеш да пикаш? Да. И може би чуете още едно нещо. Какво ще правиш в Англия някой от вас? Да, вече живее в Англия просто. Това е и може би скоро ще направя визу да ви се обяснявам, но сега не искам. И сега ще разглеждаме готини неща тук, докато стигнем до там българския магазин. Хайде, приятелю. Окей, намерихме баш къде е фестивал. Е, това тук трябва да е баш фестивал. Леле, майко мило. Да, бе, то си е направил събор. Тук. На кое? Спиричката, виж как да, ние, ние сме дошли на събор на сърбите, на съм обверен, бат. Аз чуя къде са кебабчета и кюфтетата. А, ето, точно говорим за кебабчета. Винаги има нещо немско, е така, в такива събори, брато. Да, мириш точно на кебабчета. О, мириш точно на... Мириш точно на това, което искам мириш, бат. Има карибиен, дали миша фуд, мириш на това, къде ти го харесваш, кариб. Гирос ли? О, край. О, край, гирос ли чух? О, не, взимам се. Не знам каква им е културата. Я, отвори, моля, само да покажа. Това е гироса. Е, така просто. Български магазин, бат. Нямам търпение, взема една лютиничка или нещо. Тия оро ли играят или какво? Ръченица не. Я гледах това. Ело е скейта ми, пичове. Взех си го с мен, също взехме и
готини неща от магазина. Сокченце. Отидохме до Сърбитън чак да си вземем едно сокченце на Куинс. Сок Куинс, вишна, вижте как сте го написали. 1,65, меденка любимка, 70 пи. Общо 2 паунда и 35 пенса. Кеш, платено, рест. Моля, заповядайте, моля, заповядайте отново. Това е на български написано. Това е на български написано в магазин. Другото не знам кефи. Това е английското превеждо. Ей, викам, не видя ли, че пише на английски? Виж как съм писали Queens, бе. Q-U-I-N-S, това е положението. Къде, бе? Е, виж Queens, как съм писал Queens. А, че, това не е ли нашия, бе? Това е нашия. Айде. Значи, пичове, толкова много се радвам, че най-накрая ставам и ще мога да ям филии с лютеница. Просто филии с лютеница. Да, вече другия ден, другата сутрин, след като снимах как идваме да взимаме неща. И да, между другото, вижте филиите. Вижте филиите тук колко са големи. Също не знам дали си личи, но са големички филии, между другото. И всичкият хляб е много мек тук, което ми е малко странно, даже не знам дали е яко. Имам и пълнозърне с хляб, обаче пичове стига. В смисъл, филия с лютеница, филия с лютеница и пълнозърнест хляб е престъпление. Окей, филия с лютеница се яде с бял хляб. Това е точка по въпрос. И отгоре сиренце, ако искате нещо. Така, сега докато ми станат филийките, да поговорим малко за... Всъщност... Взех си вафа Криско, между другото. Което вафа Криско, ако трябва да бъде честен, ако трябва да оценя вафа Криско от 1 от 10, бих и оценил... Въобще не ми пука за тази вафла, че се казвам, просто ми беше забавно. Дедам, просто ми е забавно да си вземеш вафла Криско в Англия, просто е скандално и го взех за мимчето. Но, нещо, което си взех за десерт, е това. Е това е десерт. Бяла меденка любимка. Е това е OG shit. Естествено, че нещата, които ги взехме, не са на цената, на която са в България. Смисъл такъв, че като обърнеш паундите в левове, лютеницата си за по-скъпа, да речем, лютеницата си за към 5 и нещо, сигурно 6 лева или колко, не знам, 2,85 мисля, че взех лютеницата, 560 грама. Вафлите струваха около 40 пенса, 35-40 пенса, може би 45 пенса да се бере максимум, но да, и това са като го кажете, уау, един лев за вафла Криско, но всъщност тук за този стандарт това е напълно, напълно окей, в смисъл такъв, че 2 паунда са като 2 лева тук, това искам да ви кажа, че... Не са 2 паунда, фак, дах 5 лева, не. Хората не им пука, често казвам. Така, обичам да си ги препичам, между другото, за съхрупка ми. Не знам, интересно ми, вие препечени ли ядете филиите с лютеница или не препечени? И малко сокче от ябълка, между другото, тук сока в Аудито, което е като Lidl в България, сока е мега ефтин, в смисъл 1 литър сок струва около, колко, 79 пенса, в смисъл 79 пенса, представете си. В България, ако сока струваше 79 стотинки. Или дори хубавия сок в България да струваше 2 лева. Не знам, като цяло, това, което трябва да знаете, че тук за този стандарт, не само за този стандарт, като цяло, пичове, тук храната е супер ефтина. На мен това ми направи впечатление. Храната е супер, супер ефтина. В смисъл, ние оня ден напазарувахме и мисля, че, в смисъл, за 40 паунда така напазарувахме, че едвам се прибрахме. В смисъл, верно имахме много вода и всякакви работи, но наистина адски много пазар за 40 паунда, което в България, между другото, като сме пазарували, обикновено като пазарувам, викам баща ми, за да ми помага с турбите, защото взимаме адски много неща с него. Понякога правим такъв пазар, че нещата ни излизат, примерно да речем, почти 200 лева ни излизат нещата. И за 200 лева, накрая като и погледнеш работите, ние оня ден сме напазарували почти също за 40 паунда, примерно. Да знам. Да, сега ще хапна. Надявам се видеото да ви е харесало. Малко кратка историка, да, може би скоро ще ви разкажа защо всъщност се преместих в Англия и не знам дали въобще се виждам в кадър, между другото. Надявам се виждам в кадър, иначе съм страшен глупак, между другото. Дано да се виждам. Но да, скоро ще направя видео защо се преместих, ако това толкова ви интересува, ако не ви интересува, просто няма да правя такова видео. Имам други интересни неща, които ще правя, така че продължавам с клиповете, абонирайте се и за desktop.bg. Омазах се с лютеничка. Защото там също ще продължавам да правя ревюта. Имам още ревюта, които съм ги снимал в офиса. Цяло имам още клипове, които са снимани в България, които те първо ще ги качвам, така че не се притеснявайте. Така че да, надявам се видеото ви е харесало. Cheers! И до следващия път!
Чао!